Здравейте! За съжаление, нашите деца все по-често боледуват. 80% от симптомите при децата от 1 до 7 години, това е кашлицата. Кашлицата е кошмар за детския лекар, още по-голям кошмар за родителя. Как да се преборим с нея? Изключително много трудно. Напоследък започнахме да влияем, да контролираме кашлицата с инхалации. И още веднага тук искам да оборя един мит, че дете, което ползва за лечение инхалации, не става зависимо от него. Няма цял живот да се нуждае от него. Така че, майки, не се притеснявайте. Защо децата ни кашлят все по-често? Защото все повече алергените са агресивни, защото инфекциите са много по-често срещани и по-неумело се лекуват с много антибиотици, много лекарства. Неумелото лечение на дадена банална вирусна инфекция води до тласкане на защитна реакция към алергична компонента и децата почват неспирно да кашлят. Много просто и лесно може да правите инхалации вкъщи, но винаги след санкцията на лекар, след прегледа на лекар. Какъв инхалатор да си купите? Няма никакво значение. Купувайте среден клас. Важното е да работи и по-малко да шуми, за да не се притесняват децата. Главните компоненти на един инхалатор това са машината, мотора, маската, маркуча, който съединява апарата с контейнера и маската и най-важното смесителния контейнер. В него се слагат съответното лекарство. Изсипва се, обикновено се започва с физиологичен разтвор 2 мл. След това тук се изсипва 2 мл с принцовка, отмервате физиологичен разтвор, а това представлява натриев хлорид 0,9%. Затваря се, съединява се с единия край на маркуча, другия се включва в апарата. На горния край се слага маската, включвате в контакта и сте готови за работа. Следващия път ще кажем с какви лекарства може да се лекуваме. Основното лекарство, разтвора, който се слага в инхалатора, това е натриевия хлорид 0,9% или тъй наречения физиологичен разтвор. Вие винаги без лекарски преглед може да правите такава инхалация. А имаме още много лекарства, които могат да се добавят в контейнерчето, но това винаги след консултация с лекар. Вие може да почнете с физиологичен разтвор, когато детето започне често да кашля. И сега да уточним какво означава спазъм и честа кашлица. Под спазъм хората разбират най-вече детето като започне да кашля. Това за мен не е спазъм. Спазъм е когато може 2 пъти да се изкашля, но тежко да диша от гръдния кош. Това се казва бронхиален спазъм. Именно разграничаването и диференцирането на тези две неща, на тези две състояния и прояви, кара лекар да изпише съответното лекарство. Но тъй като вие не знаете какво е състоянието, винаги първата помощ е с физиологичен разтвор 2,5 мл. Аз в моята практика добавям и съответните хомеопатични лекарства за това дали е ларингитен или бронхиален спазъм, а вече традиционната медицина при по-тежки състояния разполага с други медикаменти, каквито са пулмикорта за ларингитен спазъм и вентолина за бронхитен спазъм. Всички те се прилагат в съответната доза, където лекарът би изписал и се добавят към физиологичния разтвор, който повтаряме 2 мл от този разтвор. И така, какво правим? Изтегляме 2,5 мл физиологичен разтвор. Добавяме го в най-важната част на инхалатора, това е контейнера, където се смесват лекарствата. В случая е само физиологичен разтвор. Ако лекарят не е предписал някакво друго лекарство, ние го добавяме в съответната доза, където трябва много хубаво да бъдем обучени и да внимаваме.
След това затваряме контейнера, всичко е свързано. След като пуснем инхалатора, ние го доближаваме максимално до дихателните пътища на детето и така, докато свърши в порядъка на 10 минути, той активно да диша. В началото детето, малко дете ще се противи, но ние трябва да направим така, че да съдействаме, той да съдейства за тази манипулация под формата на игра. Получава се. Ето. Това е за сега. Довиждане до другия път.